Чиста победа, господин Киселичков. Тежък терен, хлъзгав, голяма битка, но пък предполагам заслужава. Да, така беше. Наистина времето беше малко неблагоприятно днес. Но пък в край на краищата това е футбол и двата отбора трябваше да се справят на този терен. Въпреки тежкия терен, наистина, който казахте, съм доволен от победата. Така постигната е с един изразителен резултат. На моменти и играта беше така в доста задоволително състояние. Естествено, че има още много какво да правим, особено първото по време не ми харесаха много добре нещата как са. Но пък радващо е, че последната минута успяхме да вкараме гол и така малко да наклоним мача в наша полза. Като че на време падна. Да, точно на време падна. Аз исках по-рано да отбележим гол, но в край на краищата срещу нас имаше друг отбор, който се бори за своето оцеляване. Важното е, че пак казвам, успяхме да победим и така очакваме следващия матч. Трябва да кажем, че отбора на Марица е долу в класирането, но имат много опитни играчи. Отбора на Марица на мене ми направи така приятно впечатление, защото се опитаха да играят футбол. Те също имаха контрол върху топката, стараеха се. Успяхме ние чрез това статично положение да поведем и може би матчът така тръгна малко в наше русло. Но един отбор, който се опитва да играе футбол и аз пак ви казвам адмирация за тях. Всеки си преследва целите и дано да успеят. Така пак, ако се върнем, битката наближава е третото място. Изненадваща загуба на Монтана, ако сте чули за резултата 1-3 у дома от Беласица. Предполагам, че все повече се изостря там битката. Ние си гледаме нашите мачове. Сега в интерес на истината, да, разбрах, че Монтана са загубили, но ако ние не печелим нашите мачове, няма какво да се случи. Гледаме си нашия отбор, стараем се да израстваме с матч, с всеки един матч и ако успяваме да спечелим, може би ще достигнем до някаква такава позиция. Пак казвам, че аз искам нашия отбор да играе добре и да печели мачовете. Чест ви прави, не се оправдавате, много къса резервна скамейка, само 4 поливи играчи, направихте всички смени. Да, къса не е резервна скамейка. Знаете, имахме двама контузини от предния матч, един наказан. И това са хората, с които разполагахме. Влязаха абсолютно всички днес. Запазих някои хора с картони. Други момчета, които по-малко са взимали до момента участие, сега беше идеалният шанс да получат повече минути. И на цялата тая база така всичките влязаха днес в игра и всеки дари това, което може. Тоест доволен сте от тези, които пуснахте по-късно? Да, включиха се добре. Сега и за тях е трудно. Някои хора са играли по-малко на такъв терен, докато се адаптират. То може би времето свършва, но пък все пак имаше старание във всичките. Предстои гостуване на Дунав Русе. Ще се върнат ли някои от контузените? Така, имате ли информация? Надяваме се, правим всичко възможно да се върнат. Ще видим докъде ще стигнем в тяхното възстановяване, но в край на краща ще вкараме да играят хора, които са здрави, защото Дунав е един добър отбор. И естествено ние ще се готвим за този матч така изключително сериозно. Надяваме се да спечелим. Благодаря, успех. Мерси.